Виж, аз винаги съм го уважавал Ицо Янев и естествено, че е много трудно да се разделиш с човек, който е бил мой футболист. Имал съм възможността да бъда с Христо Янев и в национален отбор, и в Ловеч, когато бях треньор. Но пак повтарям, резултатите понякога и диктуват самата динамика. Никой не му е приятно да бъде сменен, никой не му е приятно да бъде, нали, или по-точно да кажа, да мислиш, че ние сме загубили някакво доверие спрямо Ицо. Напротив. Резултатите диктуват днешната ситуация. Вие сте свидетели, че в световния футбол, независимо името какво е, понякога трябва да се направите такива смени. Аз само мога да бъда щастлив, че Ицо работи може би по най-добрия начин, когато отбора беше в трета лига. Завърна се в този цикъл на подновяване, на реновиране на отбора. Стигна до финал за купа с печелия. Но естествено, че трябва да се развива. Ицо е млад футболист. Не един път и два пъти сме били свидетели, че когато си работил на едно место, вратата не ти е затворена. Но Ицо вратата не е затворена в ЦСКА. Но просто се нуждаехме от нещо ново. Така че по-добре господин Пенев, той е бил колко пъти вече си бил тренер на ЦСКА и на работи, защото когато си един честен и трудолюбив човек, винаги работа има. Това, че аз се надявам, че с раздялата на Ицо няма да свърши неговото развитие, неговия път като треньор, напротив, той ще направи сами изводите къде е сгрешил и къде не е.